Първо неговия коментар за Дълбоя, след това вече имате думата за въпроси. Заповядайте, господин Кирков. Получи се Дълбоя, в който така повече си залегна на сигурността. Имаше твърде малко положение и пред двете врати. Повече борба, повече единоборства. И мисля, че така всеки от двата отбора мислеше повече от върху това да не сгреши, отколкото да търси си повече неща в атака. Каналта. Доволен ли сте все пак от тази точка, която взимаме? Вижте, равносметка за точките ще правим накрая. Имаше и психологически момент, знаете, след две загуби е доста трудно. Така има и малко несигурност и така самочувството е на по-ниско ниво. Затова най-вероятно го имало и този момент. Но на нас не трябва точките да влезем в първа шестица, затова че и от тук нататък трябва да точкуваме. Започнахте много нападателно с трима бразилци напред. Според мен имахте и преимуществото през във втората част на първото полувреме. Така да кажем, и през второто полувреме също имахте добри положения, но така не успяхте да вкарате гол. Напълно ударате това нещо. Не мисля, че са били чак толкова много положенията. Да, имахме ситуации. Ние сменяме различни, така в различни вариации, излизаме и в трите мача. Търсим някакво разнообразие, тъй като действително отбелязваме доста малко голове и от тук нататък ще продължим по същия начин, тъй като трябва да намерим правилния синхрон, правилните взаимовръзки между състезателите. Имаме и нов човек в момента в атаката. Там ще е нужен този синхрон. Ще търсим различни вариации от тук нататък, за да стигнем до правилното разположение на отбора. Господин Киров, сам казахте матч на единоборство, но Ботев някакси не намира себе си вече трети пореден дерби матч. Не беше ли отново съперника с една и две идеи по-агресивен, което в крайна сметка води до една никаква игра на Ботев? Мисля, че матчът беше равностоен. Сега, като оценки, в момента не мога да дам оценка за какво е точно е представлявал отбора. Никога не съм крайен, не мога да не се съглася с вас. От трите двубоя, които изиграхме от тук, мисля, че във втория стояхме недобре на терена. Определено отбора на Лудогорец ни над игра и закономерно ми победи. В другите двубои мисля, че не сме били надиграни по никакъв начин от съперника. Проблема ни е определено при отбелязването на голове. Там трябва да търсим решения и различни вариации. Андре. Имате ли притеснение за мястото в шестицата на Ботев? Докато теоретично не сме се класирали, постоянно има притеснение. Пак повтарям, на нас не трябва точки. Надявам се в следващите три добоя да ги спечелим нужните точки. Как ви се стои Жоао Пауло? Няма как да е във върхова форма, тъй като доста време не е играл. Мисля, че 4 контроли е изиграл само с отбора на Лудогорец. Именно за това и ще му трябва да трупа игрови ритъм и синхрон с останалите футболисти в отбора. Господин Киров, три много тежки мача изигра вашия отбор. Ясно, че като точки няма как да сте доволен, тъй като взехте само едно, но чисто игрово. Какво научихте от тези сблъсъци с три от добрите отбори в България? Ние сме го показали, че може да играем абсолютно равностойно с всеки един отбор в България. Има какво да се учи от абсолютно всеки един двубой. Притесниме повече състоянието на отбора във втората среща. Там не можахме да намерим себе си и не се представихме на необходимото ниво. До доста време не се беше случило да сме на недобро ниво, а то беше такова във втория двубой. Но затова е следващата среща. Винаги има и психология. Трудно е след две загуби да се чувстваш по най-добрия начин на терена. Затова пак повтарям, за нас от тук нататък е важно в следващото двубой да вземем необходимия брой точки, та да влезнем в първата шестица. Поле Дерби. Имахте разговори няколко с Донгала. Какви са проблемите с него и смятате ли, че сте ги решили? И така, като изглежда, че настроението в Ботев се промени за разлика от това, което беше миналото година. Когато има негативни резултати, няма как да има настроение. Но знаете, всеки един отбор минава през
спадове и така и върхове. Действително имахме доста трудна програма в първите двубои. С Дунгала проблемите, какви са? Проблемите са в основно върху неговото състояние, чисто игрово. Там той трябва да работи повече и към това са моите претенции към него. Трябва да се влага повече в тренировъчния процес, за да върне формата от есента. Други въпроси? Благодарим за вниманието.